всички. Радвам се да видя така, че църквата се пълни с хора и се радвам, че така чувам и усещам много отдушевление, така разговори, но хубаво е сега да имам наистина време, което да така се съсредоточим и да се приготвим за това, което Господ има да ни каже и с което заедно да се насърчим и да се благословим с всичко това, което вярвам, че ще ни послуша за добро тази сутрин и няма да е просто поредната неделя, в която се събираме всички заедно и имаме едно чудесно време, в което да хвалим нашия Господ и да слушаме Неговото слово и да се получаваме. И наистина ще ни бъде в полза и ще отворим. И мисля, че това е много важно, да отворим наистина сърцата си за нашия Бог. И да оставим всички неща, които може така да ни разсейват, и всички мисли и тревоги да ги оставим настрани и да се радваме, на Божието присъствие. И в тази връзка ми се иска да ви прочета един кратък пасаж от посланието на апостол Павел към Филипяните. Ще ви помоля да се справим. Радвайте се всякога в Господа. Пак ще кажа, радвайте се. Вашата кротост ще бъде позната на всичките човеци, защото Господ е близко. Не се безпокойте за нищо, но във всяко нещо с молитва и молба изказвайте прошенията си на Бога с благодарение. И нека Божият мир, който никой ум не може да схване, да пази сърцата и мислите ви в Христа Исус. Амин. Нека да се молим. Боже святи, благодаря ти още веднъж за това време, което може да имаме, за това, че Господи, ти си ни добрал всеки един от нас на това място. Благодаря ти за това, че можем да се насърчим, Господи, с Твоето слово, с песните, с химните, Боже, които ще можем сега да пеем, Господи, да изговаряме и те моля наистина да отворим сърцата си към Тебе, Татко Свято. Наистина да оставим всяка грижа и всеки товар, Господи, защото наистина Твоят мир, който не можем да осъзнаем, Твоята любов, която просто е толкова безгранична към нас, нека тя да ни води, нека Твоя Дух, Господи, те моля да ни води тази сутрин и те моля да ни благословиш, Господи, и да ни учиш, Боже, как да ти се покланяме, как да те прославяме и как да наистина да имаме един живот, в който ти си център, Боже, в който, Господи, да те следваме и да бъдем светлина в този свят. Благодаря ти за всичко, което правиш за нас и те моля, нека да имаме едно благословено време сега. Амин. Амин. Сега ще имаме време да хвалим нашия Господ, така че нека го хвалим. Ти не растя,
ти може да се обърне за всяко нещо в Тебе, Господи. Благодаря Ти за това, че Ти си нашата спасителна канара, Господи. Благодаря Ти за това, че Ти ни подкрепяш, Господи, в трудни моменти, в моменти, когато сме паднали, Боже. Благодаря Ти, че за всичко можем да разчитаме. За това, че Ти си наистина нашия най-добър приятел. И моля Те, Господи, води ни в това време, което продължаваме да имаме, Господи. Нека всичко да бъде за Твоя слава. Мой приятель си и мой царь.
заеме местата си и да участваме, да продължим да участваме в поклонението, като четеме заедно, ответно Псалом 119 или от 18-ият ответен прочет в края на песнарките. Текстът ще бъде за улеснение изписан на екрана. Блаженни онези, които са непорочни в пътя, които ходят в закона на Господа. Които и не вършат беззаконие, ходят в пътищата му. Дано се оправят пътищата ми, за да пазя повеленията ти. Ще те славя с правдиво сърце, когато науча справедливите ти присъди. Как ще очисти младежът пътя си, като внимава на Твоето Слово? В сърцето си опазих Твоето Слово, за да не ти съгрешавам. С устните си разказвах всичките заповеди на устата ти. За правилата ти ще размишлявам и твоите пътища ще зачитам. Амин. Колко би било хубаво, ако всичките ученици, които завършиха или завършват все още учебния процес, мога да кажа тези думи. Знае как ще очисти Господ пътя ми, като внимава в Неговото Слово и през лятната ваканция. За правилата му ще размишлявам и Неговите пътища ще зачитам, каквото и да става от тук нататък. Не само за абитуриентите, но и за тези, които преминават постепенно в една по-горна степен, по-горен клас. Надеждата ми е в това. В какво е нашата надежда? Нека да пеем песен 410.
като основа за нашите размишления тази сутрин, ще прочета два текста. Първият от Деяния на апостоли, 2 глава, 36 до 47 и от Второзаконие, 4 глава, от 1 до 8 стихове. Нека да се изправим, да чуем Божието Слово с внимание. И така, нека знае добре целият Израилев дом, че този Исус, когато вие разпънахте, Него Бог е направил и Господ и Христос. Като чуха това, те поразени в сърцата си, казаха на Петър и на другите апостоли: какво да сторим, братя? А Петър им каза: покайте се и всеки от вас нека се кръсти в името на Исус Христос за прощение на греховете ви и ще приемете този дар, Святия Дух. Защото на вас е дадено обещанието и на децата ви и на всички далечни, колкото Господ, нашият Бог, ще призове при себе си. И с много други думи свидетелстваше и ги увещаваше, като казваше: избавете се от това извратено поколение. И така, тези, които приеха поучението му, се кръстиха и същия ден се присъединиха около 3000 души. И те постоянстваха в поучението на апостолите, в общението и в преломяването на хляба и в молитвите. И страх обзе всяка душа, и много чудеса и знамения ставаха чрез апостолите, а всички вярващи бяха заедно и имаха всичко общо. И продаваха от своя имот и собственост, като разпределяха средствата на всички според нуждата на всеки. И всеки ден прекарваха в храма единни духом и разчупваха хляб по къщите и се храниха с радост и чистосърдечие, като хвалиха Бога и печелиха благоволението на целия народ. А Господ всеки ден прибавяше към църквата онези, които се спасяваха. Амин. И Второзаконие, 4 глава. Слушай, Израилю, наредбите и законите, които ви уча да вършите, за да живеете и да влезете да наследите земята, която ви дава Господ Бог на бащите ви. Да не прибавите нищо към наредбите, които ви заповядвам, нито да отнемате от тях, за да пазите заповедите на Господа, вашия Бог, както ви заповядвам. Очите ви са видели какво направи Господ заради Валфегор, защото Господ, наш, вашият Бог, изтреби измежду вас всички хора, които се подведоха по Валфегор. А вие, които сте се привързали към Господа, вашият Бог, всички сте живи и днес. Ето, аз ви научих на наредби и закони, според както Господ, моят Бог, ми заповяда, за да живеете според тях в земята, която получавате като наследство. И така, да ги пазете ги и ги вършете, защото в това се стои мъдростта ви и благоразумието ви според пред племената, които като чуят за всички тези наредби, ще кажат: ето, хората от този велик народ са мъдри и разумни хора. Защото кой друг народ е толкова велик, че боговете му са толкова близо, както Яхова, нашият Бог, е близо, когато и да го призовем? Или кой народ е толкова велик, че да има толкова справедливи наредби и закони, какъвто е целият този закон, който излагам пред вас днес? Само внимавай и усърдно пази душата си. Да не би да забравиш делата, които си видял, и да не би да ги забравиш през всичките дни на живота си, но ги напомни на синовете си и на внуците си. Амин. Господи, благодарим и ти за законите, за наредбите, за заръките, за фокусът на Твоето Слово, което е да внимаваме на всички тях. Да внимаваме онова, което ти си оставил за нас, защото то е свято и непогрешимо, вдъхновено от Тебе, от Твоя Дух, Слово, макар написано от човеци. Но ние знаем, че това са Твоите думи, Твоето послание към всеки един от нас. И това послание е толкова актуално и толкова силно. Така че не ни остава много шанс, освен да му се покорим. Ако искаме да живеем живот вечен, живот пълноценен, още сега. И затова, Господи, опитвайки Твоите милости, предавайки себе си на Тебе, ние знаеме, че сме в най-добрите ръце. Ние знаеме, че сме в
ръцете на всемилостивият и всеблаг Господ, който не ни оставил да тънем в незнание, в тъмнина, но извел от езическите практики, от окултните практики, от неща, които дедите ни са вършили, но ти си приумножил твоята благодат върху нашия народ. И преди толкова векове си дал това слово на този народ на език, който можем да разбираме, език, който можем да четеме. Благодарим и ти на първите просветители, на тези, които обучиха народа да чете твоето слово. Благодарим и ти за тези, които са ни го проповядвали през вековете, които е донесено до нас и стигнало до нас, до нашето внимание. Но от нас искаш покорство и днес искаш да посветим отново себе си. Може би има някой, който до толкова е притеснен, утежнен, смачкан от проблемите, че няма сили да погледне към източника на всяко добро. И той не разбира, защото не е получил до сега това благословение, което идва от твоя дух в сърцето. Тази прошка на греховете, от която всеки един от нас се нуждае, без което не можем, Господи, молим те, отними товара на греха от всеки един от нас. Товара, който носим, товара, който не сме изповядали. Нека да няма нито един, който да си тръгне неизповядал греховете си. Господи, уповаваме на Твоята спасителна сила, на Твоята благодат, която изпреварва всичко в нас, в нашия живот. Усещайки, знаеки, разбирайки, внимавайки, ние Ти благодарим за тази благодат, за това спасение, което имаме чрез Христос, нашият Господ. Благодарим и Ти. И не дай да живееме в това спасение. Да го показваме с усмивка, с дела и с думи. Молим Те, благослови Той народ, от който ние сме част. Той народ, който се раздира от противоречие, лутание в различни идеологии, религии, който е забравил тази основа, на която е изграден този народ. Молим Те да върнеш християнските, морални, духовни ценности в този народ. И чрез хора, които се страхуват от Тебе, които Ти ги поставяш да бъдат на по-предни ръководни позиции, дай да има влияние в обществото. И Твоята църква да бъде също така този инструмент. Ние знаем, че тя е слаба, но Ти дай сила. И ние като части да бъдем изпълнители на Твоята воля, там където си ни поставил. Сега си молим с тази обща молитва, която издигаме дружно към Тебе. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата вовеки. Амин. Децата излизат за неделното училище, което ще продължи и следващата неделя, след което ще има ваканция. Скъпи приятели, тази сутрин и вечерта с Божията помощ ще говорим за библейската аритметика. Тази сутрин ще занимаваме с действието събиране и формули, някои формули. Съжалявам, че учениците излезнаха, но те си знаят. Ма ние май забравяме някои от тези аритметични действия. Съжалявам също така, че
липсват тези ученици тук да видят, че да получат една подкрепа от мене тази сутрин, че не е възможно да си вземат изпитите. Толкова е невъзможно човек да премине изпитите. И ще ви покажа, че ако някой ученик или дори студент пропадне на изпит, няма да е виновен, защото има на разположение само 365 дни в годината, а те са недостатъчни. Първо, имаме 52 недели, нали така? Те са за почивка, остават 313 дни. След това имаме летни почивни дни, близо 50 дни, в което време е много топло и много трудно да се учи. Остават 263. Имаме 8 часа на ден сън, като умножиме, се получават 130 дни. Или остават 141 дена. Ако играе детето или ученика 1 час на ден, то е важно за здравето и ние го осигуряваме, стават около 15 дни, т.е. 126 дни остават. 2 часа на ден за храна, все пак има задъвкване, поглъщане, около 30 дни. Остават 96 дни. 1 час на ден разговор, нали, човек е социално същество, 15 дни, остават 81. Дни за изпити. Има много изпити в учебната година, 35 дни, остават 46. Други празници, около 40 дни са празниците, остават 6 дни. За болнични, само 3 дни да, да има болнични, остават 3. Ако гледа филми и някои други неща, остават 2 дни. Остават 2 дни и остава 1 ден. И този 1 ден е твоят рожден ден. Е, как е възможно да се учи? Няма как да минат изпитите. И е чудно и направо удивително, че ученици и студенти се справят много добре. И днес тези, които са тук, виждам някои от тях, че са отличници. Това е защото са вярващи. Има обаче такива криви сметки, които си правят учениците, ама и ние си ги правим, нали? Използвайки термините, брати и сестри, които се намират в математиката, като събиране, умножение, деление, някои формули. Бих искал да видим тази сутрин как Бог ги прилага в своето слово и как чрез тях Той ни учи на своята воля и на силата си. Колко от вас са обичали предмета математика в училище? Не много ръце. Просто е трябвало. Колко от вас са имали отлични бележки по математика? Повече, отколкото дигнаха първи път. Много интересно. На мен лично не ми беше най-любимият предмет, но тъй като се опитвах и бях старателен, се справях много добре. Не казвам отлично, но се справях много добре. Обаче винаги ми се струвало, че има нещо привлекателно в математиката, достигането на правилните решения чрез определени формули, които трябва да ги знаеш, разбира се, на Исус. И има някаква вътрешна красота в всичко това, когато откриеш решението накрая. И в математиката се разкрива един вътрешен ред, който може да покаже съзидателната творческа сила на всемогъщия Бог. Бертранд Ръсел, математик, който по-късно става философ, казва така: математиката, правилно погледнато, притежава не само истината, но и специална красота. Красота студена и неприветлива, като тази на скулптора, без разкошните штрихи на рисуването или на музиката, и въпреки това крайно чиста и способна на строго съвършенство, което само единствено великото изкуство може да покаже. Бих желал да помислим как ние и хората около нас разпознават тази красота, защото някои схващат съвсем бегло как Божията ръка работи в света около нас. Ще се опитаме да покажем как Бог ни е поставил в Неговото голямо уравнение на спасението. Знаете, че математиката има точен набор от правила.
И ако го следваме прецизно, ще достигнем до правилния резултат. Пропуснем ли или добавим нещо, тогава резултатът ще бъде грешен. Нашата роля в Божията математика работи по подобен начин. Ние наскоро празнувахме Петдесетница и отбелязахме каква мощна манифестация на делото на Святия Дух беше този ден. И това описание вдъхнови много от нас, вдъхновява църкви, мисионери, които да изпращат работници. Помните ли колко хора повярваха в Христос вследствие на поучението на апостол Петър и на това дело на Духа? Помните ли колко души станаха християни и се присъединиха към църквата? 3000. Какво голямо число от новоповярвали. Но числата в Библията винаги са били важни, многозначителни. Каква е важността на библейските числа? В еврейския и гръцки, старогръцки език всяка буква, дума, изречение или пасаж имат определена числова стойност или математически сбор. Повечето от вас сигурно знаят, че евреите и древните гърци не са използвали цифри като 1, 2, 3, 4 в началото, за да изразят числа, а са използвали азбуката, буквите в азбуката като числови стойности. Например, ако един от тях е искал да напише 1, той е поставил първата буква от азбуката. Ако искал да напише 2, поставил втората и така нататък. Това е била аритметиката в тези езици. С други думи, всяка буква в азбуката замества число, но същевременно и е буква. И тъй като всяка буква има числова стойност, подобно всяка дума има числова стойност, защото е съставена от различни букви и сборът показва числовата стойност на тази дума. Например, числовата стойност на Антихрист, всички знаеме, кое е това число? 666, защото Откровение 13:18 казва. Математици са изчислили, че името Исус на гръцки, сборът, числовата стойност на това име е 888. Това ни кара да се замислим, да се изумяваме за математиката, която е в Библията. Други числа също са използвани от Бога като печати да покажат нещо или водни знаци, както са за монетите. С внимателно изследване можем да открием числа в писанието, които представят различни неща. Например, от 1 до 13. Ето да изброим някои от тях, само да си ги припомня, защото съм сигурен, че ги знаете. Първо е символ на единството, на целостта. 2 символизира раздяла или свидетелстване. 3 божествено съвършенство. 4 творческа работа или представя света. 5 представя Божията благодат, безплатния подарък от Бога. 6 човекът под греха. 7 Божият печат, често наричан съвършеното число. 8 възкресение или новото начало. 9 – завършеност. 10 – числово съвършенство. 11 – дезорганизация. 12 – съвършено управление. 13 – грях или бунт. И едно по-голямо число – 40 – изпитание. Вие се досещате защо е така. Няма да имаме време да разговаряме по-подробно, но има достатъчно материали, които може да прочетете. След това малко по-дълго въведение бих искал да разгледаме заедно първото аритметично действие – събиране. И така Господ всеки ден прибавяше към църквата тези, които се спасяваха. Деяния 2:47. Какво ви прави впечатление в този стих? Ударението – Господ прибавяше, приобщаваше, събираше, добавяше към числото на членовете на църквата. Може би за някои това звучи мистично. Как така Господ ги е прибавил? Нали?
Ние днес приемаме за членство хора, разговаряме с тях. И хората вършат това действие днес. Как тогава Господ е прибавил хората? Това не значи, че Господ не е действал чрез проповедта на апостолите и чрез примера на вярващите, които като хвалиха Бога, се казва, печелиха благоволението на целия народ. Така хвалиха Бога, така общуваха помежду си, така служиха, че печелиха благоволението и те бяха привлечени. Но делото остава негово, главата, защото той е главата на църквата. Той, който спасява и приобщава към тялото. Исус не прибавя вярващи към църквата, без да ги спасява. Нито спасява хора, без да ги прибавя към църквата. Защото няма изолирани християни. Спасението и членството в църквата и тогава и сега вървят ръка за ръка. Казва се също в този стих, че Господ прибавяше всеки ден на онези, които се спасяваха. Това е много важно. Господ не прибавя към ранната църква, не е прибавил веднъж в годината, два пъти в годината, или когато има специални проповеди евангелизационни, или дошъл някой голям евангелизатор, или някакви съживителни събрания. Всеки ден. Имаме ли, даваме ли християнско свидетелство всеки ден около нас, за да очакваме всеки ден Господ да прибавя? Тази ранна църква не беше просто една мъртва организация, не беше клуб на събиране на хора от по интереси, някаква гражданска организация. Когато Бог ни казва в Словото, че Той е прибавил онези, които се спасяваха, това ни подсказва как Той е ръководил църквата си и как днес трябва да бъде ръководена църквата си. Когато Господ събира хората, Той ги приобщава трайно и това е истинското членство. Това е посвещение не за присъствие в събранията, а посвещение за служение. В една местна църква в страната се провеждали серия евангелизационни събрания. Имало е чудесна организация. Плакати, брошури, хората се раздавали и са идвали прилично число хора, външни хора. В едно от богослуженията дошла една известна проститутка от този град. Очевидно, тя била докосната, плакала, покаянието е било видно и всички се зарадвали за нейната промяна и решението ѝ да промени живота си. Не минало много време и тя подала молба да се присъедини официално към църквата, да стане член на църквата. Изведнъж всички хора, които били възторжени за нейната промяна, за отношението, което има към Словото, към вярата, се обърнали и част от ръководството били против. Как така? С тази репутация може да навреди на имиджа на църквата. Нека да оставим по-нататък да проверим нещата. Открито не е искали в църквата. Това е предизвикателство, подобен случай за всеки един от нас, за нашата църква. Като църква на Исус Христос трябва да вземем решение в каква посока ще се движим, по какви принципи ще се ръководим, какъв е нашият фокус на служение. Приемаме ли тези, които Господ добавя, прибавя, събира, присъединява? Или ние обичаме повече действието изваждане? Преди броени дни с пастир Данил Игнатов присъствахме на една екуменическа конференция в зала 11 на НДК, основен фокус на което беше не формалното обединение на църкви и на християни, а единство на християните според Йоан 17 глава. Тези от вас, които знаят за какво става дума в 17 глава на Йоан, ще се досетят. На това събиране, което присъстваха хора от различни вероисповедания и църкви, имаше едно мило тържество. 94-годишният професор Радко Поп Тодоров беше награден
за своята дейност от свещеници, които са завършили при него. И беше много интересно. Казаха се чудесни неща, имаше идеи и внушения, които ни провокираха. Най-силно впечатление ми направи личният пример на един пастир, който излезе, пастир, който е известен с една голяма църква, растяща църква в Нью-Йорк, града Нью-Йорк. Една нощ, той казва, бил подбуден в 3 часа през сутринта, рано-рано, бил подбуден от Святия Дух, който го събужда и му внушава да търси единство с останалите пастири и църкви в града на основата на покаяние. Опитал се да уреди срещи с пастирите, служителите на различните църкви, накрая след 2 седмици успяли да се срещнат. Той поискал прошка от тях. Те били много учудени. Какво иска той от тях? Той обяснил, че иска прошка от тях, защото увеличението на неговата голяма църква е станала на базата не на хора привлечени от света, а хора, които са били дошли от техните църкви. И той иска покаяние за това. Не разбрахме дали членовете на църквата са върнали в останали църкви, но той е изненадал с този ход. За съжаление, това е човешкият начин за събиране, за прибавяне, да вземеш хора от други църкви, защото е по-лесно. Наблюдаваме го в София, а ние искаме друг тип аритметика. Господ да прибавя към църквата тези, които се спасяват от света чрез нашето благовестие. Това искаме. Господ да събира разпръснатите Божии чеда. Колко динамичен е този процес при нас? Създаваме ли необходимите външни условия тези хора да дойдат, да израстват, да се спасяват? Защото има един друг процес, който не е от Бога, а от една друга противопоставяща се нему сила. Процес е на деление, разделяне, а не на събиране. А Бог ни дава мъдрост да противостоим на това аритметично действие. Господ събираше, прибавяше. На второ място бих искал да спра вашето внимание не към някакво специално аритметично действие, но към една формула. Към едно уравнение, което е скрито, завуалирано в четвъртата глава на книгата Второзаконие. Аз прочетах началните стихове и надявам се още да помня стихове. В тази четвърта глава завършва прегледа, който Моисей прави на пътуването на народа в пустинята. Те са стигнали до източния бряг на река Йордан и сега се близо до планината Нево. Моисей дава последните наставления на народа. Там има само двама души от старото поколение, Исус Навин и Халев. Повечето от хората от тяхното поколение са оставили своите кости в пустинята. Новото поколение е готово да влезе в обещаната земя. Моисей прави преглед на пътуването, ги умолява да си покоряват на Бога, който ги обича. И сега той стои и ги запознава с Божието уравнение, което в нашия текст изглежда така. Слушай плюс върши и това е равно на живот. Слушай изявленията, чети изявленията, следвай правилата, които Бог даде на народа, които ти заповядва, и тогава ще живееш истински. Ще имаш пълноценен живот. Мисля, че нашият най-голям проблем при решаването на Божието уравнение, както за Израел, така и за нас, е след като чуем благовестието, да откликнем на него с цяло сърце. Не е проблема да чуем нещо, проблема да откликнем и да се покорим. И затова моят акцент е малко повече в тази втора част, да вършим, да се покорим. Моисей умолява новото поколение, излагайки пред тях няколко причини, защо трябва да се покорят на Бога. Защо трябва да бъдем ние покорни на Бога? На първо място, Бог иска да съхрани и доведе до успех Израел. И още в първия стих,
Той казва, трябва да се покорите, за да живеете и да отидете и да завладеете земята. Това е покорството, което води до благословение. На второ място, покорството на Израел ще да бъде израз на тяхната благодарност към Бога. От 5 до 8 стихове се изразява благодарността. Бог ги беше благословил толкова много и те трябваше да бъдат благодарни чрез покорство. На трето място, Божията любов трябваше да ги подтиква към покорство. Един стих към края на главата, 37, гласи: и понеже той обичаше бащите ти, затова избра тяхното потомство след тях и с присъствието си, чрез голямата си сила, те изведе из Египет. Това е първият път, скъпи брати и сестри, когато в Библията, когато Бог казва на някого, че го обича. Бог беше показал чрез действие на спасение своята любов, още от книгата Битие, но като израз се среща за пръв път тук. Бог толкова много обича своя народ и го показва като мотив за онова, което е направил. Той вече беше избавил Израел от Египет и щеше да извърши много велики дела за напред. Основата на всичко е Божията любов. И това, което и днес всеки един от нас трябва да осъзнае. Няма значение кой си. Бог те обича. Може не винаги да усещаме Божията любов. Може и греховете ни да са като чадър между Него, слънцето на правдата, което излива своите благословения върху нас. Но Той показва своята любов. Той ни казва това. Той показва тази любов чрез Христос на кръста. И когато го приемем за свой спасител, ще можем да преживеем тази любов и да се покорим на Неговия призив. И на четвърто място те трябваше да се покоряват на Бога, понеже бяха Негово притежание. Вие сте синове на Господа, вашият Бог. Първият закон на живота е покорство към Бога. Човек като че ли се ражда с някаква вродена естествена съпротива срещу Бога. И през цялото слово откриваме съпротива от страна на човека срещу Бога. Една постоянна опозиция. Само ако Израел беше покорен на Бога, какво благословение той щеше да излее върху тях? Какви неприятни робства, моменти щяха да бъдат премахнати от тяхния живот. Ако църквата днес беше жива, така да върши Божията воля в този свят, какво благословение щеше да се излее върху този народ? Ако всеки от нас лично беше покорен и угоден на Бога във всяко нещо, какво благословение щеше да има в нашия живот, в личния ни живот, в семейния ни живот? Слушай, върши и ще имаш живот. Това е формулата на живота. За покорството има награда. Решаването на време, на това уравнение. Един истински пълноценен живот. Тези, които се прилепиха към Господа, бяха оставени живи и щяха да влязат в обещаната земя. Бог напомня, че покорството води със себе си благословение. Новия завет разкрива пълнотата на придобиването на този живот. И това е Господ Исус Христос. Пътят, истината и живота. В стих 6 виждаме още един аспект на живота от Бога. Това е свидетелството за Него на другите. Израел трябваше да бъде това свидетелство за целия свят. Той трябваше да свидетелства на света по обратния начин, по който ние днес сме призвани да го направим. Показателен пример е идването на Савската царица. Но днес той казва на църквата: отидете по целия свят и проповядвайте Евангелието. Тази заповед е за всеки един от нас. Всеки, който вярва в Христос, трябва да вземе някакво участие в това Божие дело и да достигнем хората в този свят.
В 9 стих ни се казва: само внимавай на себе си и пази добре душата си, да не би да забравиш делата, които очите ти са видели, и да не би да се изгубят от сърцето ти през всичките дни на живота ти, но предавай ги на децата си и на внуците си. Бог натовари народа на Израел с един голям товар и това се нарича учителско служение. Те трябваше да се покоряват на Бога и да учат на това и своите деца и внуци. Най-великото начинание на една нация е образованието на младежта. Вероятно най-големият провал на всяка една нация е провала в образованието. Днес имаме повече училища от всякога, но защо ли неграмотността се увеличава повече и повече? Това е един мрачен провал, в който достигаме и разбираме. И знаете ли къде лежи този проблем? Той идва от дома, от семейството. Защото Бог казва на своите хора: искам вие да учите вашите деца и внуци. Казва го на Израел, казва и на църквата, и на нас днес. Провала на обучението е провал на майката и бащата в къщи. Това беше голямата отговорност. Майката и бащата. На бабите и на дядовците е по-малко отговорността. Приятели, чувстваме ли отговорността за отглеждането и възпитанието на децата в този свят? Нашият проблем днес не са външните отношения, страните около нас, страните, с които имаме проблеми. Не е проблема икономиката, приходите. Основният проблем е вътре в дома, в семейството. И тези от вас, тези от нас, които бяхме на вчерашния поход за семейството, тези от вас, които гледахте и в новините за единия поход и за другия парад, вие виждате измерението на борбата за основните християнски ценности в нашето общество. Бог ще държи отговорни за скитниците и безпризорните всички родители, които са били твърди заети или се развеждат и никога не са дали на лицата си любов, загриженост, общение, внимание. Колко е отговорно да бъдем родители? И Бог го показва много ясно на Израел. Когато този народ се провали, той се провали в домовете си и Бог го осъди за това. А Господ казва: оставете децата да дойдат при мене. Водим ли ги при него? Как решаваме това уравнение? Слушай плюс върши, покорявай се и тогава ще имаш живот. Имаме ли неизвестни в това уравнение, които са важни за нас, които пропускаме? Кои са те? Нека сам всеки от нас да си направи сметка. Но има и други формули в Божието Слово, на които не можем да се справим в този момент. Например, една формула 1 плюс 1 е равно на 1. Това е бракът в семейството. Единството на мъжа и жената. Има една друга формула. Един кръст плюс 3 пирона е равно на прощение на греховете. Как решаваме своите уравнения? Християнският принос към реформиране на нашето общество се състои главно от новородени хора, духовно обновени хора, които Бог е прибавил, не ние, Бог ги е събрал в църквата си. Нека да бъдем хора, които обичат Божията аритметика. Амин. Господи, молим се да ни променеш нас, нашето отношение към това, което ти вършиш в този свят и как се покоряваме над формулите, които имаме в Твоето Слово. Молим Те да ни благословиш, да ни пропуснем най-важното. Спасението. Лично на домът ни, децата ни, на хората около нас, на този народ. Благослови ни и отваря очите ни как да изпълним Твоята мисия, която си ни възложил. Да бъде издигнато Твоето име. Амин. Липсва ми музикалния момент, но следващата неделя ще го имаме.
очакваме да се върне титулярния органист. Но сега идва време за съобщение според бюлетина, който е в такава разцветка. Тези от вас, които нямат, може да си го набавят. Следващата неделя, 17-ти, нашето слово ще бъде върху това има ли или няма балсам в Галат. Еремия, 8 глава, 22 стих. Прочетете го този стих вкъщи и елате подготвени за следващата неделя. Има ли балсам за нас? Следващата неделя вечер от 18 часа, значи не тази вечер, следващата неделя, вечерта, ще имаме хвалебна вечер, концерт, детския госпел хор и някои нови музиканти и хвалители ще участват от нашата църква тук, така че ще има и външни хора. Елате и вие поканете приятели на тази хвалебна вечер, когато децата ще водят хваление. Младежите по-скоро. Библейските групи продължават и през следващата седмица. Вторник, четвъртък, репетицията на хора. Само събранието на сестрите вече е преустановено, но молитвеното събрание от 18 часа е също много важно, така че 18 часа в сряда молитвено събрание. Нека да не забравяме това. Сега бих искал да поздравя някои гости, които днес виждам между нас. Сестра Вили Папазян, която е дошла от Испания. Тя го често е между нас, отсъства през зимата. Сега е тук и виждаме, че е добре. Ако желая да поздрави нещо, да каже. Как е църквата в Испания? Объркана с политиката? Добре. Затова се чувства у дома си. Слава на Бога! И ние те обичаме и се радваме, че отново си между нас. Една друга наша скъпа девойка, която дойде скоро от Испания, Стефани Кирякова. Удоволствие да я поканя тук пред нас, не само да я гледаме на екрана. Оставям медалите тук, защото са доста тежки. А, тежко е да носиш медали. В началото на месеца се проведе Европейското първенство по художествена гимнастика в Гвадалахара, Испания, на което аз взех участие заедно с ансамбъла на България. Състезанието беше 3 дни. Беше много тежко, беше много трудно. Така, в многобоя бяхме претенденти за златния медал, но накрая допуснахме грешки и затова останахме на трета позиция в многобоя и в отборното класиране. За наше голямо щастие в финала на три топки и две въжета успяхме да спечелим златен медал. Вече накрая с последни сили беше наистина едно много спорно състезание. Много ви благодаря за молитвите. Знам, че много от вас се молите за мен. Благодаря на Господ, че чуваше молитви. Най-вече благодаря на Господ за това, че вече съм носител на титлата Европейска шампионка. Изключително много се радвам да съм тук тази сутрин. Оставям медалите, ако искате да ги видите, да ги пипнете. Няма да ги пробвам да се загинем. И че си здрава без контузия. Имам някои болешки, но да, иначе съм. Добре. Благодаря много за вниманието и нека цялата слава да бъде на него. Добре. Молиме. Нека да се помолим. Господи, благодарим и ти за това, че ти подкрепеш младите хора, които разчитат на тебе, независимо в каква област на живота се реализират. Дай Господи да бъдем всички ние победители в състезанието, което участваме за наградата на горното от Бога призвание.
Благослови Стефани и всички млади хора в тяхния живот, тяхното попреще, да следват Твоят път и да бъдат пример на останалите. Благословено да бъде името Ти. Амин. Има ли някой шампион, който е пренебрегнат още? Не? В бурите житейски някога паднеш ли? Защо избрах тази песен за завършване? Защото в оригиналния текст има аритметично действие, преброяване. Count your blessing. Преброй милостите, които Господ ти е дал. И нека ние тази сутрин да изразиме това чрез силния си глас и с даренията, които ще съберем. Си припомняме това, което си ни благословил и не искаме да забравяме и затова изразяваме чрез тези дарения, които искаме да бъдат приумножени за Твоя слава. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, присъствието, ръководството, общението и силата на Святия Дух да бъде и пребъде с всеки един от нас, с децата ни, домовете ни, църквата, на това място в нашата страна и по целия свят, сега и през вековете. Амин.